Здравейте хора, аз съм Урфен Про БГ и се преместих вече другия телефон, който имах преди. Не съм сега с него. И сега съм на лагер с едни приятели. Покажи ни ме. Давайте. Аз съм Катик с БГ, как сте? И съм хипер голям късметли, не това. спечели от 2 лева чипс чил, да, така. И чипс! И безплатен чипс. Да. Две неща в едно. Да. Който е късмет. И аз да. съм като някакъв идиот. И... Извинете за прекъсването. Оглеждам се. Това е Тайсън. Извинете, но просто искате да се огледам. Защото така изглеждаш, нали? Да. И това е банята. Това е банята? Току-що бих от нея. Не много. Тук не е най-модерното. Малко стар хотел сме. Вече почваме за Хелуин. Ще има специален клип за Хелуин. Жалко, И как не дочаствам. Жалко. Ще снимаш споко. Ще бъдеш с нас. Да, цигани. Ние сега сме в това. Как беше? Дупница. Огромна жанра. В града на Шалахекс, да. Ви голям стигане. Точно. Не, бе, дай ми маската. Не, бе! Това е моята, това е моята. Това е моята. О, не, Нокията ми, фак! И ето ми я пукнатата Nokia, сега ще ви я покажа. Чакайте. Тя най-хубавата Nokia, бе. Гледайте, много хубава. Извинете за тези лигавщини, но просто и тези двамата са малко лигави. Как ти беше името? Лилян Лоло. Това е Лилян. Кажи си го, бе. Тайна? Не, бе. Абе нямаме тук канал. Не съм го направил също. И той сега... направи канала тук, що? Аз? Лилянчо Лоло. Да, но просто обърна и... Но! И ще снимаме с него. С него точно и с него. Смери, ето. Да. Но напой го стана и така камерата. И... Смени камерата. Не мога. Дай. Не мога. Можеш. Не искам. И така, и това беше за днес с мен. И чао, чао.